Здравейте, отново в Subway Surf. Ето сега ще играем. Добре, до мен стои Венко Гейминг БГ, а пък моите клипове се казват michaela.bg.spring. Напишете го и ще ви излезе. Също и Венко Гейминг БГ. Добре, моя канал се казва така. А Венко БГ е един канал с 5 абоната с много клипове. Един канал с 5 абоната и с много клипове. Той вече ви го каза, няма нужда да ви го казвам отново. Той сигурно ще снима клип, така че да не му пречим и няма да говорим. Добре, полицайчето се блъсна. Мълчете в момента и защото Венко Гейминг БГ снима клип. Здравейте отново, клипът, аз съм Венко Гейминг БГ и сега ще играем на нещо си Jetpack Joyride. Новите са смешни. Ой! Ей! Жалко, жалко. Ще си хапваме пари, докато изпускаме пари. Ей! Уха! Иксът ми трябва. Да, то се преди. Фри! Добре. Нещо няма да изгубя. Много спека. Сериозно, сериозно. Който играе може. Ако някой от гледащите играе, да не се сърди, но на мен не ми хареса. Заради типата филмите. Ние сме най-малките хора, които снимат клип, нали? Не. Знаеш колко много хора снимат клип? Да, обаче са малко по-големи от нас. Не са по-големи. Има някой на 6 години, където снимат. Добре, значи сме средни. Няма да спорим с Венко Гейминг БГ, нали, хора? И сега ще направим дабл. О, нищо. Стана ни, но някой натисна погрешното бутонче.
продължим на Jetpack Joyride. Ако е така, после ще видя. Това е интересно. Как се казва играта. Ето, окей, валити. Да е хубаво, да е хубаво. Yes! Crazy! Зъджи. Най-точното нещо, което съм виждал. Ой! Ой! Не! Yes! 3 bonus! Clash of Kings, free to Google Play now. Yes! Yeah! Yeah, level. Добре, ще се върнем след кратка пауза. Връщаме се след кратката пауза. Моят дракон. Добре, парни ги погаза. Мое скъпо дракон, че ти умря. А сега те пара. Крейзи! Крейзи сме! Не мога да го взема. Ние сме крейзи. Добре, и с това клипа ни свършва. Довиждане!